Какво става, хора? Аз съм Йоан и днес ще играем на една доста така страшна и притеснителна игра, наречена Poppy Playtime. Никога не съм я играл, гледал съм някакви клипчета на нея, обаче никога не съм я играл, така че днес ще я играем заедно. И между другото, това е първото ми видео в този канал, така че изключително много ще се радвам, ако ударите камбанката. Направо искам да размажете тази камбанка, да ударите лайк бутона и няма да ви бавя повече. Нека да започваме. Така, пускаме играта. Пускаме играта и сега да видим дали ще мога да я мина. Вижте само loading screen-а, така доста цветен, детски, но не се залъгвате, това е изключително страшна игра. И сега ще играем на нея, защото аз се казвам New Play. Доста хубав, цветен, нали, детски, но не се залъгвайте, хора. Това е изключително страшна игра. Добре. И сега ще играем на нея, защото аз съм измислили New Play. И най-после се връщаме много години след това, защото всички са изчезнали. Това прилича на Cookie Monster. New Game. Така. Давай. Добре. Значи, ние сме бивш служител на фабриката Playtime Go. И най-после се връщаме много години след това, защото всички са изчезнали изведнъж. Ето я играта, хора. New Game. Давай. Мога ли да излезна? Мога ли да избягам? Явно така. Не. Тези туториали ги скипваме. А, не! Това беше някаква история, май! Не! Хора, много съм тук. Каква е тая кървава? Ето я играта, хора. Мога ли да излезна? Мога ли да избягам? Тук има някакъв код. Явно не. Не. Така. Почваме. What? Да разгадаем този код, за да влезнем What? в тази стая. Каква е тая кървава играчка, бе, хора? Много страшна игра. Добре, да разгледаме. Тук има някакъв код. Ето. Не, така ли? Добре, така. би трябва да го разгадаем този код, за да влезнем в тази стая. Хора, това е цветния код, май. Да, това е цветния код. О мага. Чакай, че се забутам. Ето, тук има стая. Червено, жълто, розово, зелено. Така, какво трябва да... Червено, жълто, розово, червено. What? Зелено. Добре. Червено, жълто, розово. Хора, това е цветния код, май. Да, това е цветния код. О мага. Чакай, че се забутам тук. Така, дай да видим. Червено, жълто, розово, зелено. Червено, жълто, розово, червено. Зелено. Червено, жълто, Айде, мачкай, бе. зелено. Добре, така. Взимам този касета. Много съм умен. Червено, жълто, розово, зелено. Айде, мачкай, бе. Това е тая играчка. Добре, това е тая играчка. Взимам този касет. Можем да ги изстрелваме. Така. Можем да... Можем да дръпаме някакви неща с него. Граб, пак. Това е тая играчка. Да, това е тая играчка. Можем да се закачаме на пътя и можем да ги изстрелваме. Можем да дърпаме някакви неща.
тази играчка. О, what? О, мъга, хора, на той му откъснахме главата. Да взема. Можем да провеждаме електричество. Значи, така изстрелваме. Окей. А ще ни даде ли тази играчка? Оу, това май, да, точно така. Ето е! Оле, Значи майко! така изстрелваме. Това как Окей. ми изкара гъла. Добре. Живи ли си? Оу, А, това това май... живо Да, ли е? точно така. Не бе, това май не е живо. Опа. Не си живо. Живо ли си? Оле, Дай ги. майко! Това как Дай ми ги. изкара гъла. Така, добре. Ти живо ли си? Видим се. Оу, тук обаче има и червена ръка. Освен синята. Хора, това живо ли е? Нямам червена ръка. Не бе, това май не е живо. Ола, Или не си живо? електричество. Живо ли си? Върши. Дай гепи! Дай гепи! Сега. Така, добре. О, ма! Оу, тук обаче има и червена ръка, освен синята. Ай, чао. Аз нямам червена ръка, така че... Чао, приятелю. О, what? Не мърдай от тук, защото ако мърднеш, Свърши. ще се насера от страх. И сега, какво трябва да... О, мага! Ключ! Дай ми този ключ. Така, ай, чао. Какво има тук? Чао, приятелю. Нищо полезно. Не мърдай от тук, защото ако мръднеш, Какво е това? ще се насера от страх. Трябва да Какъв е правя. този динозавър? Така. What the fudge? Какво има тук? Какво е това, бе? Нищо полезно. Абсолютно нищо полезно. Има ли нещо? Какво е това? Какво е това? Ми изглежда като някаква what the електрическа... Какъв е този динозавър? О, ма! What the О, fuck? ма, What the fuck? О, хора, това нали жиците на това, на ръцете можеха да провеждат електричество. Това що ми изглежда като някаква електрическа... О, ма! О, стълба, да. О, Ето, мага. единия Какво стълб е това? направихме. О, хора, това Ама имаш- нали жиците на това на ръцете можеха да провеждат електричество. Значи сега, аз взимам това. О, стълба, това, да, нали ето. не беше Единия живо. стълб го направихме. Как изчезна това? Тук май имаше още един. Майко. О, И ето, ето. хора, вече. О, вече почна. Ръката му! Ръката му! Това е ръката му! Това е ръката му! Това нали не беше живо? Как изчезна това? To hell. О, майко. Стълби. О, не. О, хора, вече. О, вече почнахме с горницата. Ръката му! Ръката му! Това е ръката му! Това е ръката му! Какво е това, бе? Какъв е този номер, бе? Стълби. Ту, О, хел. ясно, разбира се. Стълби. О, май гот. Това да. О, Супер. о, май гот. Бате. Бате. О! О, насрах го. Какво е това, бе? Какъв е този ефтин номер, бе? О, тук има игра. О, ясно, разбира се, се насрах. Да, О, майко. абсолютно нормално. О, Играта, която има кръв върху себе о, си. майко. Бате. И няма глава. Бате. Тотали нормално. О, насрах го. Защо тук има играчка, която няма глава? Да, абсолютно нормално. Играчка, която има кръв върху себе си Не. и няма глава. Тотали нормално. Мисля, че
Тези батерии трябваше да ги... Само това знам. Единствено и само това знам. О, Майки са има брат. играчка, А сега как да се върна бебе. горе? О, не. Да се върна горе. Така. Взимам това. Как? Мисля, че тези батерии трябваше да Как ги... да се върна? Само това знам. Единствено и само това знам. Това са... Зелена. Айде се, а сега как да се върна горе? Да се върна горе. Не знам, аз нямам жълта и зелено, но все пак успях да го издърпам това нещо. Как да се върна? Добре, да... Ръце! Ама това са жълта и зелена. Червена нямам. Окей. Зелена. Не знам, аз нямам жълта и зелено, но все пак успях да го издърпам това нещо. Добре, де. Добре, слагам сега. Червена нямам. Жълта и зелена. А къде мога да намеря червена? Къде има червена батерия? Батерия. Къде има червена? Къде има хор? Вие виждате ли червена батерия? Аз не виждам нищо. Трябва да намеря червена батерия, бе. Его. What? Червена батерия. What? Къде има червена батерия? Къде кашони, бе? Има червена. Кашони. Хора, вие виждате ли червена батерия? Защото аз не виждам нищо. Батерия? Има ли? Дета... Его. Червена батерия. Тази червена... Какви са тези кашони, бе? Махнете ги те тъпи кашони. Сериозно, виждате ли червена батерия? Ехо. Аз не виждам нищо. Червена батерия. Абсолютно Има ли? никакви батерии. Къде е тази? Как се кляка в тази игра? Къде е тази червена батерия? Хора, вие сериозно виждате ли червена батерия? Никаква червена батерия. Аз не виждам нищо. Може да... Абсолютно никакви батерии. Как се кляка в тази игра? Аз ли съм сляп или няма червена батерия? Добре, значи така се Сигурно е първо. Окей, аз не виждам никаква червена батерия. Аз съм... Може да пропускам ли нещо? Добре, може би да погледнем... Аз ли съм сляп или няма червена батерия? Нещо. Сигурно първо. Аз съм много бъркам. Червена батерия. Добре, може би да погледнем горе. Дали има нещо. Дали има някаква червена батерия. Аз наистина не виждам. Нищо. Няма червена батерия. Няма червена батерия. Няма. Аз не виждам червена батерия. Оле, майко, колко съм бил така. Трябва да направя. Аз наистина не виждам. Нищо. Никаква червена батерия. Какви са те кутии? Не знам хора, но знам само, че май съм сакат. Оле, майко, колко съм бил сакат. Червената ръка, бе. Сигурно 5-6 Това кутия са ли са? минути. Сама ли са? Или аз съм? Не знам хора, но знам само, че май съм шоки. Буквално не видях червената ръка вече. Сигурно 5-6 минути. Така и сега какво става? О, what? Не забравяй да си вземаш почивка. Лера, картата се движи и...
избяга, а? Ще те намериш добре. Добре, и какво става? Се залъгвам. Имам чувство, че много дълбоко се залъгвам, че ще го намериш добре. Не забравяй да си вземаш почивка. Хъги се. Ей, ти си синото дете избяга, а? О, не. О, не. Много се залъгвам. Бате. Имам чувство, Много че ги много мразя дълбоко тея. се залъгвам, че ще го Тъмни намериш. коридори, тъмни шахти. В хорър игрите тъмна шахта никога не вещае добро. Ама никога. Добре, Сега. номер 1. О, не. О, не. Бате, много ги мразя тея. Тъмни коридори, тъмни шахти. Хорър игрите, тъмна шахта никога не вещае добро. Ама никога. Добре. Тръгна! Ого. Ето, какво си? О, what? Тръгнах! Тръгнах! Тръгна! О, това май е фабриката, където се правят играчките. Ръжка. Хора, тръгнах! Защо не мога да изгледам Тръгнах! ръчката? О, мака. Къде? Needs power. О, това май е фабриката, където се правят играчките. Тук правят играчките. Дърпай ръчката. Защо не мога да... Дай да се качи. Защо не мога да издърпам ръчката? Needs power. Това е Make a friend. Трябва да свържем електричество. Make a friend. Фабриката. Тук правят играчките. Не. Добре. Трябва да... Дай да се качим тук. Дръпни. Така. О, трябва да свържем електричеството. Добре, едно. Не. Добре, трябва да се придърпам. Не, паднах. Маля, съм много сакат. Така. Усещам, че това няма да го направя. Сега може да... Майка ще гледам. Чакайте. Ще ми отнеме един туториал. Не, паднах. О, майко. Маля, съм много сакат. Усещам, че това няма да го направя бързо. Май, като гледам, ще ми отнеме един туториал. Защото, о, майко, о, леле. Може би да кида. Баларон. Бутон. Добре, включиха се машини. Окей. И свързва. Ето. И сега. Баларон. Бутон. Ай, се части за кукла. О! Добре, включиха се машини. Тайо, Окей. ще бъде. Ето е. Светнах. Ай, се пускат части за кукла. Няма да се тръгне. Не трябва
тая се тръгва без играч. жива ли ще бъде? Тоест, тая игра. И какво изобщо трябва да праста? Може би тая играчка трябва да я сложи на Металка той. и Няма да си тръгне. Не трябва, никой не си тръгва без играчка. Тоест, тая игра, и тук имам нещо, може би тая играчка трябва да я сложим на това нещо и да стане нещо. напомням ви хора, че Не знам това какво ще стане. хора, Тук пише много което не значи, той, че не което значи, че най-вероятно ще се насочим към... Не знам още. Напомням ви хора, че това е хора, хора, което значи мисля, че сме към Че края на сме чаптера и нещата играта. може би ще станат Те много сложни. това какво? Хора, мисля, че сме към края на чаптера. Се сейва. Какво? Гонима! Тук, давай! О, не! Натам! Бягай! Гони ме! Натам! Къде си? О, натам! Убихме го! Мисля... Давай, бягай! О май гад, хора! Бягай! Това беше едно от най-страшните преследвания, които са Давай, някога. дърпай! Страшна е. Убих! Падна ли? Татъка, Убихме го! мисля, О, май гад! мисля, че О, сме... май гад, Мисля, хора! че сме към Това края на беше чаптера. едно от най-страшните преследвания, които съм имал някога в страшна игра. Добре, май сме нататъка. Мисля, Мисля, че сме към края на чаптера. каква Мисля, че сме към края на тази чаптера. детска музичка? Крипи детска музичка. Да. Каква е тази музичка? Не. Май сме към края. Пред някаква вратичка. Фак. Коя бе? О, не. Каква Не! е тази детска музичка? Крипи детска музичка. Каква е тази музичка? Не. Май сме към края на О, май гад. Хора, мисля, Коя бе? че минахме чаптър едно О, не! на Poppy Playtime. Единственото нещо, което знаме, Какво стана, бе? че има чаптър 2, чаптър О, 3 и даже чаптър 4. Хора, мисля, Ако искате че да минахме направим чаптър чаптър 2 едно. на Poppy Playtime, Playtime. абонирайте се за канала, Единственото нещо, което знаме, оставете един лайк че и хора, има айде. чаптър 2, чаптър 3 и даже чаптър 4. И ако искате да направим чаптър 2 на Poppy Playtime, абонирайте се за канала, оставете